84. Играх някакво соло кю и някакъв ми писа Ковардос you boosted me season 3, now we play together. И после ми играх много добре и той ми вика Third World Country и ми вика Rice Eating Motherfucker и... Мисля, че живея в някаква Колиба в хът, Клейхът, да. Сега някой... Ще не го не пъкнеш за булсане, че го е. Да. Аз много забавно ги измисляш. Като Third World, Това с хът са ми го казали на мене, да. ливинки на клей хът, някакви такива calm the fuck. А за Орис да съм я не съм го казвал. Типа да те обиждат на Орис, че и ти. Едно време скриптър му викаха, сега в Diamond 5 по тестомирания. Оня мръсен гнол кигов ти говори. Аз ако видя на Лана ще му... Какъв фан, с тия 10 умирания, ако стигнеш на лане. Какво ще даваш пари само? Няма да играеш обаче, просто да учиш да го прибием, какво?